Така, здравейте, днеска клипът ще бъде кратък, защото няма много време. И това, което съм решил да ви покажа, не е нещо дълго. Ще показвам трикове с колело и ако намеря кросов мотор и с кросов мотор. Само да отида към едно село, където се намират повече и колела, и кросови мотори. Почти съм там. Ето го селото. Ето вече се вижда, въпреки че има мъгла. И отивам. Да, може и да ви покажа и скока през или над реката. Не знам, не обещавам. Айде да се спускаме. Айде де. Леле. Айде де. Колело искам. Колело. Не искам такси. Да, както виждате, тази GTA е с мод за оръжия. И сега ще взема минигън, за да си взема колело или мотор. Тук някъде трябва да има, защото тук по принцип има доста. И сега, до сега намирам само коли и полицейски мотори, не искам. Хайде една кола. С нея да направим скока над реката. Тук. Какво беше това кръстовище? И колата ми взеха и всичко. Бати пак трябва да правя настройките на графиката. Добре, ето запазили са се. Защо лаги? Да пита човек. Така, да видим на картата къде точно е скока. Няма да показвам трикове с колело явно, защото не намирам такова. Ако намерим колело до края на клипа, снимам и трикове, обаче ако не намерим, няма. Не. Добре. Мы рекомендуем полноценный мясной рацион педигри. Это правильное питание, которое обеспечивает собаке отличное пищеварение, а это залог ее здоровья. Педигри. Это лак. Антиперспирант Gillette Professional Power. Чем больше защиты тебе требуется, тем больше он дает ее даже в напряженной ситуации. Като другия път сигурно видеото няма да наиграше на мен, обаче не знам. Иногда кажется, что весь мир против тебя. Другия път се разбира утре, ама нищо. Как се бе? Kako da se пусна? Тук да се качиме.
Що по това? Ще не потъна. Карам такова. Това искам да видим как ще стане. Това е сигурно някакъв бък. Ракетна раница и такова едновременно, как там се казва. Имам да търся колело. Защото скока не ми стана, поне това с колелото ще стане. Раницата ми помага да карам по-бързо. Айде де, едно колело. Или... Това беше преметане. Ще напиша код за АТВ. Долу в описанието може да има кодовете. Ако ги напиша. И ще има комбинации как да карате колелото, защото аз 100% сега търся колело. Уж настроих да не... Бебе! Леле, ето е сега, ако не го застрелям... Бутата. Даже може да напиша в описанието някои кодове, които ги няма в клипа. Така. Этот ублюдок только что украл мой бумажник. Сега. Headshot. Yes! Какво се пизите, бе? Ако това некога го дигнем на задна или на предна... Сега, нали... Така, сега вече трябва да мога да го дигнем. Това па не се дига. Бе! Да, и така и не намерих колело. Не знам къде има колело, ама... е много далече. Въпреки какво толкова? Взимам мотора и съм там за 10 минути. Поиграт. Караме и оффроуд. Всичко. Пълна програма. Карам тук отстрани по черния път, защото ако изляза на магистралата там, всички карат с по 200 и ще ме бутат само. О, вече карам с 120. Ай! Леле! Сега да си отбележа на картата къде е. Май знам пътя. Даже там е и удобно. Е там. Да, стих се за пътя. И съм почти там. Значи сега бутате ме на мотор, който аз лично откраднах.
Да, знам пътя. Киндер-шоколад. Лучший способ передать любовь. 10 лет, 12 лет. Новый киндер-шоколад. Короче. Ваш малыш вырос. Это има един тайн път. Ир, а где Фастунги? Меня? А что случилось? Дед решил молодость Май вспомнить. подмин. Фастунгель создан Даже въобще не е тайна, ама. и суставах. Фастунгель. Движение без боли. Теперь и в экономичной упаковке. Фифу мы влюбились сразу, как только увидели. Она оказалась такой забавной. Потом мы взяли Лисика, Нерку, Досю и Молли. 4 сорванцов. Они такие здоровые, озорные, потому что мы их правильно кормим. At least it was before I fucked everything up. Добре, преди можеше се мине. Той само. Тук сега трябва да има колело. Да, има колело. Най-после колелото. Което търсих. Не можах. Да. Написах пътето за това нещо. Чакай. Ей! Един лесен трик. И така, докато не спра да натискам копчето, мога да стои 20 минути. Просто е отрескучно. Даже пускам копчето и пак стоя. Ама падам. Обаче трябва да се напише от да имаш мускули и да се свали GTA San Andreas Electronic City, защото аз на друга GTA не съм го правил още. Да. 25 секунди, това е нищо. Сега може би си направя още. Ако ме питате мене за GTI, най-лесно е да се засилиш с колелото, да дигнеш например 100 и така да караш, ако ме питаш мене. И то отзад да не ме бута, да не го бутнем аз. 150 метра на задна гума екстра. Само дето не помним кода за банда. Да, ще пробвам, ама не обещавам да карам до където мога на задна гума. В смисъл до там. Не можах. Значи май тази игра Electronic City е направена специално за трикове с колело, защото тези трикове, които ги правят тук, не могат да ги направим на други GTA. Мога да дигнем напредна, обаче не мога да хванем кантара, за да стоим така. Така, сега ще завърта камерата. Така. И ако го направя по този начин на друга GTA, аз имам и други GTA, може би след малко ще опитам, значи то и ще кача друг клип с резултатите, ако го направя.
на тях, като направиш така, не можеш да падаш. И това беше за сега.